точно така. Клипче с Димко, който е болен и ме гледа през FaceTime. Знаете ли колко трудно го направих тук, защото ми трябва два кабела. Той ще ни гледа, ще коментира. Ще играем на едно друго, на Balloon Soda Battle, ама на различно нещо. Тук Battle School. Тук влизаме. Нормалното най-хубаво ниво, ето това ще го взема. Взимай лодката, моля. Или нинджа. Лодка. Аре, ще стигаме далеч. Така сме решили. Добре, взимам лодката. Не нинджа. Искам супергерой. Сега целта ми е супергерой. Чакай, Димко. Да. Ние правим сега клипче. Димко, коментирай, какво да взема? Супергероя. Добре, спри. Сега още не мога да намеря тъпия супергерой, който не е тъп, защото много ми трябва. Но не мога да го намеря. Айде. След още два пъти. Още два пъти. Един, два и сега ще ми се падне. Не. Жажи, те всъщност, те чуват ли ме? Да, чуват те. Ако говориш малко по-силно, ще стане. Yes! Супергероя! Най-накрая. Успяно е. Добре, аз винаги почвам с централна лодка. Чакай, че ми се пишка. Той отива да пикаем. Страхотна новина! Димко отива да пикаем. Точно така. Много е страхотно. И след това ще отива до вечера, защото не е вечера, защото е болен. Живот. Клипчето ще се казва Живота на Димитър. Леле, ние сме решили с лодката, с главното нещо да играем. Да, знам. Какво пак бъгва? Еми лошо, не се мърдай просто. Леле, какво става с Димко? Какво му се чува срам? Е, така се чува. Това е пригода, е звук на прекрасно обитание. Добре, още сме на четвърти левел. Въобще не сме вълкали самата лодка. И вижте чанова на Димко. Little Gaming 2.0. Ще да качвам клипове, защото съм болен. Но съм българи. Спивам. Поддържам. Yes. Поддържам. Доста добре. Какво? Това, което чупа преди малко, беше звук на... Добре. О, леле! Тази игра, според мен, ще стане хубаво нещо. Дръжи, знаеш ли кое е най-смешното? Кое? Че очаквай да се разсмееш, ама ти не се. Шегите на Димко. Леле, Димко, развихря се днеска. Аз чух една поговорка от Илия. Каква? Най-тупо е, като се смееш на собствените ти шеги. Опа, Иличо в действие. Иликата в действие. Мисля да сложи един малък магиосник. Ето тук, че да помага на лодката. Да не е самата лодка. Той е Ренчо, е нашия фаворит. Така да го знаете. Той...
Тошка. Это можешь. За сега поддържам невероятно хубаво ситуацията, защото би трябвало сега да мога да си купа банановото дърво, защото много нямаме пачки. Поддържам ситуацията, ама нямам пари. Димко, тук ли си? Асистираш ли? Да, чакай, аз съм коментатор. Ето ни в 11-тия рунд на... 13-ти. Вече 13-ти, вече 14-ти. Рунд на тази хубава игра, Бенон Стребател. Както виждаме, Георги поддържа добре ситуацията с една апгрейдната лодка и един съвсем малко апгрейднат уизард. Да видим, сега ще видим приложение. Които са най-гадните. Които са най-гадните. Имаме и черни сърчица. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Джоши, черните сърчица са моите въпроси. Ла-ла, не! Не! О! О! Успях! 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 Джоши! Виж на колко малко живот! Джоши! Да? Леле, ама нали знаеш, че Ана ми е субскрайбър? Май. Добре, добре. Ирен, нищо. Ако видите, може да видите чанала Димитър Шегите. Точно като е много брутален чанал. Мога да си създам един такъв чанал. Гледай, аз вече си направих метална лодка, бе. Това не го ли коментираш? Доста. Ето идват и тежките артилери, металните балони, които се преобразяват в черни, които се преобразяват в розови, които се преобразяват в жълти, които се преобразяват в зелени, които се преобразяват в сини, които се преобразяват в червени. Благодаря. Мисля. Да. Това се наричат болнишки. Да. Па пак беше смешно, защото очаквам да се разсмееш. Леле, не! Не обичам така да ми дебордират мазно. Аз не обичам вкуса на дебордирани балончета. Аз обичам вкуса на огнен уизард. Опа! Огнен уизард! Е, това вече ми е вкусно. Жожи, животът ти е много силен. Чакай, трябва ми това тамбурата. Зоската, леле, колко много парички изведнъж. Изведнъж нещо дебордират паричките, бе. Нещо с Жошката. Много богат, но... Но дали ще... Леле! Минах се на точно пате гъскалт. Какво говоря? Я се вече патки, ама не тези плоши, смисъл тези патки. Патешко
Леле, все добре. Все... Ето виждате колко концентриран Георги в тази игра. Доста на 23-ти рунд. Не искам да умирам. Не, мерси. Той на мен не ми се умира, ама като устарявам ще трябва. Дължен ще трябва ли? Дължен съм. Дължен си. Ето и третата сега. Очаквах да се размееш. Леле, айде, торнадо! Yes! Yes! Мазно, още едно торнадо! Давай, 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 давай! Още едно! Хопа! Спипонрих ви всичките вече. Опа, и супер хирото идва в действие просто. Какво? Това е най-интересното, че имаш солен живот, но се справиш като се опиш. Опа! Зозгата в действие. Да. Опа! Давай, давай, торнадото, бе! Давай! Леле, леле, леле! Не! Димко, съжалявам, умрях. Ето, че нашия герой умря 25. Ти, ти видя ли колко много пари имам? Виж, 2900. Ето, че Джоши не е много умен, но винаги действам. Добре, това ще бъде края на това видео и ще правим още едно. Втора част! Втори дубъл! Чао, хора!